Разстоянието е 72 метра. Пушката е калибър Колгън Макси, украинско производство, 5,5. Редуктор на 130 бара. Сега ще проверим какво се случва с бутилките. Значи разстоянието беше 72 метра. Целех се на първи дот под кръста. Сега ще видим, има една футболна топка, целех я на нея. Имаше и флайери, които си бяха моя грешка. Сега ще видим какво е станало с бутилката. Значи първо целих малката бутилка. Ето я. Вход и изход. Ето и на голямата бутилка попаденията. Целех футболната топка на 70 метра първи дот. Ето ги отзад. Изходните, ето ги през входните.